Смешно ми. И донесох един снак, който тя не е пробвала. Ето. Това е такава царевица, която е люта, имаше и само с сол. А тя е с барбекю, но е и люта, много яко. Виж какво има там. Взимаш. Това тя ми ги подари. Тя не ги. Така, и ще я пробвам. Аз взех люта между другото, не защото се умили, ама по принцип, но все пак я взех. И имаме такъв бой. Да. И чай. Така, и да пробвай първо ти, защото ти не си я пробва. През мен е много яко, малко твърда, но е много яко. Мирише на един снак или е такова. Много хубаво мирише. Леко е твърда. Той е като снакче. Да, царевица снак. Не знам точно как се казва тази царевица. Ростър ком. Такава печена царевица. Грил царевица. Да, много е яко. Гледам и как вам ги подали. Много ги бъркат след двата магазина, но ми се гледал. Няма да кажем откъде, за да ни спира тази. Обичаме. Добре. Колко им даваш? И той път като го пробвах, беше малко люто, но гадно. отмина, давам от 10 много е хубаво. Да, и аз много е ясно. А защото само с сол мисля също, просто няма вкус. А виж го, самата анимация, да. Да, аз и ги покажа. Но хора, ако искате още такива видеа и с мини, пишете какво ще искате да пробваме. И да. Също да обсъдим. Чао! Чао!